Добре, започваме този епизод, който не беше предвиден въобще да е сега, защото ще си говорим за генетични изследвания. Мислехме да го направим малко по-напред във времето. Да не става толкова майчинско, толкова медицинско. Мислехме да имаме няколко епизода между... Охо! Здравей, мамо! Мислехме да имаме няколко епизода между тези, но тъй като хората проявиха голям интерес, писаха ни много, опитаха за тестовете и в крайна сметка това е важна тема, която смятам, че може да бъде полезна на много хора, затова решихме да я направим сега. И сме си поканили гост, не само един. Да, и хора, които са си правили тест генетичен. Точно така. Ще обърнем внимание всъщност на няколко теста. Единия е този, който се прави в началото на бременността, има такива, които се правят преди забременяване, когато се планира. Вече има в края на бременността съхраняването на стволови клетки, което не е генетичен тест, но е свързано с това. И един по-светски тест, който ние сме си правили. Ние си го наричаме светски, не знаю специалистите. Ами сега ще ни кажеш, че е светски, защото все пак в него има много неща, които могат да служат за превенция. Да, точно така. Биха могли да са много полезни. Отделно, разбира се, давам много бърз апдейт за Лора. Между двата епизода имаме първи зъб. Може и втори, но е под въпрос. Ти знаеш ли, че в мадреците има стволови клетки, които могат да се извличат? Да. Да, ето, но тя не е с мадрец. Още. Не, нямаме мадрец, имаме първо зъбче. И е много горда от него. Изключително лесно и бързо се появи. Е така, просто както си я хранех и бам! Видях зъб в устата. Лесно за теб, за нея милата сигурно не е била не, толкова изобщо лесно. Не се е оплаквала, не сме разбрали нещо да я мъчи. Да. Как ще започнем сега? Ще си поканим специалиста. Направо си каним специалиста. Първо ще говорим за тези тестове, които се правят преди бременността, после по време на бременността. Да си структурираме малко нещата, после ще си поканим гостите, които са си правили, те са и популярни хора, които са си правили и единия тест по време на бременността и този, който наричаш светски. Добре. Да. Ти за нас двете ли го структурираш или за зрителя? Не, въобще и в нашите глави да влезе как точно си го направим. Алекс, структурирахме ли го? Видя ли? Наясно си как ще протече. Искаше да се включи, да, видях я. Добре, специалиста, който сме си поканили е биолог, доктор Даниела Мирчева, която е и собственик на лаборатория. Да. Така че, ако искаш направо да я каним, да почнем да говорим за тестовете. Да, мисля, че тя ще даде доста по-добра информация, по-точна със сигурност. И изключително подробна, така че всеки да може да се ориентира кое е за него, кое не е. И как да направим избор, което е много важно. Къде да се направи, защото генетични тестове, предполагам, се предлагат много и на много места. Как човек да се ориентира, какво да си направи, къде да си го направи. Просто да вземе информирано решение спрямо ситуацията си. Ето е информираното бебе. Взимаме го бебето. Чакай да я взема. Сега так му е кротичка, добре. Тя винаги е кротичка, бе, мамо. Ти не го ли познаваш и това върховно бебе? Ето, това е. Идвай, защото започнахме да говорим вече. Заповядай. Да. Започнахме да си говорим. Нямам се за прекъсването, но ти прекъсна поздрава на Лора към Дани. Кажи, мамо, здрасти! Здравей! И аз те обичам. Много е смешна. Много е смешна, рои в устата заради зъба. Извинете прическата. Да. Така. Да кажи ми, не се ли или поне ако не въобще генетичните тестове, те свързани с стволовите клетки, в началото не беше ли малко като мода? Но вече все по-осъзнато стават нещата и по-информирано взимат решение семействата. По отношение на генетичните тестове, те се появяват много по-късно и вече хората осъзнават необходимостта от тях. Тоест, тук вече не говорим за мода, ами наистина решенията първо е продиктувано, ако има медицински проблем или ако е лайфстайл тест, тогава вече могат да си го направят, просто защото искат да знаят повече за себе си, с какви гени разполагат. Да е вид превенция. Да, така е. Вид превенция. Ние преди малко си говорихме с следващите гости. Да, няма да кажа кои са.
И точно това казахме, че е изключително важно, защото теста дава много ценна информация, най-вече за храненето. А напоследък, знаете, говорим и за затлъстяване много, особено в детска така възраст, т.е. теста би могло да се направи, включително и за дечица, за да се разбере какво е всъщност полезно за тях. Може ли още те тестове да кажем, че са нещо като биологична застраховка? Да, много хубаво изречение използва. Може. По този начин човек съхранява себе си, съхранявайки здравето си, съхранява и духа, и ментално, и физически. Тоест, това е наистина един вид застраховка, за да може, пак казвам, разбере ли повече за себе си, той ще знае много всъщност неща. Аз преди Мари да започне с малко и през нейните тестове да те разпитва, искам Мари дойде при теб да си направи първо, преди забременяването, след това другите тестове, просто защото ние с теб сме близки и аз знам много от теб за работата ти, знам за банката, но как да се ориентира човек, как да избере банка, в която да си направи тези преди да забремене, след като забремене? Да, на пазара има изключително много тестове, изключително много има компании, които предлагат и лаборатории с стволови клетки и човек трябва да бъде много така внимателен, защото разбирам притесненията на всички, на родителите. Първо тази тема, това е свързано с биологията и не всеки е длъжен да разбира от тези неща. Забравяйки търговската част на нещата, защото семействата първо трябва да разберат къде е търговския момент, къде е медицинския. По отношение първо на така наречените пренатални тестове, това са тестове, които се правят в началото, когато жената разбере, че е всъщност бременна, подходящи са от 10-та гестационна седмица. Важно е, когато се избира лабораторията, която ще направи този вид изследване, да се види каква е дълбочината на самото генетично секвениране. Тоест, тази информация е важно да се изисква от човека, с който координатор, медицински представител, с който жената ще комуникира. Това означава до каква степен тестовете имат чувствителност и специфичност, която определя достоверността на самия така резултат. За да може тестовете наистина... Как се ориентира един човек? Как ще ги разбере всичките неща? Значи, повярвайте ми, има хора, които са наистина изключително много запознати. Когато идват при нас, те казват, да, проверил съм различните компании, информацията, която дават относно тези параметри, които ние ги изброяваме, примерно не са или споменати на сайта, защото или в самите така брошури. Това са много важни параметри, които определят дали един тест ще ти даде нужната и пълна така информация. А теста, пак казвам, теста, достоверността на самия тест е 99,93%. Няма тестове, които са с 100 така процента точност. Разбира се, чувала съм и от мои близки, които идват и казват, да, аз проверила съм в еди коя си лаборатория, казва това е 100%. Няма такъв тест, който да ти даде такава точност. Ама това е огромна точност, за която говориш. Да, така е. И пак казвам, огромно спокойствие и доверие, защото за да може една бременност да протече спокойно и за да може и майката, и бащата да бъдат наистина спокойни относно различните генетични малоформации, е важно да се направи такъв вид скринингово изследване. То за това се нарича скринингово, защото определя и скринира различни генетични състояние. А по отношение на стволовите клетки, вече тук насоките са много. Важното е, когато избираш компания за съхранение на стволови клетки, да си провериш най-вече документите. Тоест, дали самата лаборатория... Лора, и ти ли си съгласна? Най-важното са явно наистина документи. Да. Дали самата лаборатория ти дава договор за сключване, защото при някои споразумение, но периода, за който ти съхраняваш този биологичен материал е 20, 25, 30 години. Не може едно споразумение да ти гарантира през всичките години, че ти тези твой биологичен материал ще се съхранява правилно, а договорът ти го гарантира. Както избирайки си компания, хубаво е лабораторията да разполага с две отделни хранилища, за да може, ако нещо се случи с едното място... Ти къде се храняваш? Как се впечатли? Ние сме си говорили. Да, самата лаборатория имаме две отделни хранилища.
в частност нашата лаборатория, е базирана в Великобритания. Да. Там имаме 2 отделни хранилища, в които след като пристигне пробата, т.е. когато жената е родила, пристигне в централната ни локация, там се обработва материал и след това се разделя поравно. Т.е. това е също много важно. Има, разбира се, и такива компании, които казват, предлагаме съхранение в 2 отделни държави. Но това е меко казано нелепо, защото ти, когато обработиш материала, няма как дори с такива медицински директиви той да се превози от едната държава в другата. И юрисдикциите са различни, предполагам, в различни държави. Точно така. По-особено е това. Също така и технологията. Да, пак сигурно ще ми кажеш как хората ще разберат коя технология е по-добра от другата. Трудно е наистина, но за това е работата на нас, тези, които се срещаме с семействата, за да можем максимално да бъдем изчерпателни и нагледно да обясним предимствата между едната и другата технология. Каква е? Добре, чакай ти. Ние заговорихме за стволовите клетки. Веднага преди малко се пошегувах, че Лори има зъб, нали? От мадреците могат да се вадят стволови клетки. Не, те се вадят от стволовите клетки, са от 4 различни зъба, но не и от мадреците. Така ли? Да, само не от мадреците. Аз много обаче гордо заявих, че знам. От кучешките зъби при децата се изваждат и са само от 4, пак казвам, 4 зъба могат да се вземат. Да. Но при децата също е много трудно ти да вземеш зъб, то трябва да бъде в стерилни условия, не трябва да бъде паднал, трябва да бъде леко разклатен, така че също е мисия невъзможна според мен и затова най-качествената стволова клетка е тази, която се взима по време на раждането. Нека преди да стигнем, ако искате, до стволовите клетки, да започнем от началото и всъщност да обсъдим набързо нещо, което с Дани сме говорили и преди, но много хора считат, че както с взимането на стволови клетки и съхранението, така и правенето на тестовете е дърпане на дявола за опашката. Суеверията ли? Да, всъщност мисля, че това е една от основните причини хората да не си правят такива тестове, което за мен е доста странен начин на мислене от гледна точка на това, че дърпаш, не дърпаш, когато вече дойде проблема и когато дойде проблема, до кокала, си казваш защо не го направих. За съжаление има аномалии на За съжаление, така. Но има пък някои аномалии, които човек трябва да бъде и подготвен, защото информацията, която дават специално пренаталните тестове, са, разбира се, за най-честните генетични малоформации. Какво всъщност означава? Човешкият организъм е изграден от 46 хромозоми, нека да го кажем на всички, които са разпределени в двойки. Където има тройка вече образувана или четворка, вече говорим за някакъв проблем. Но има и такива, които би могло в различен период от живота на детето, да кажем някой пъти на 5 и на 6 годишна възраст, те да се появят. Тук вече говорим, някои от тях са свързани с менталните проблеми. Не само видимо структурни проблеми или човек да се роди, изглеждаш нормално, има 5 пръстчета на ръцете и на краката, нормално изглеждаш, но може да има скрити генетични дефекти, които няма как да се знаят, ако не се направи един вид подобна профилактика. А при някои, в голяма част от европейските държави, при раждането на децата се правят специални генетични тестове и се скринират за най-често срещаните заболявания. Защото при голяма част от тях има специфична таргетна терапия, която ще даде възможност и шанс детето да се развие по нормален начин. И трябва да знаят, че не всичко, дори в пренаталните тестове или ако възрастен човек си направи специфичен генетичен тест, не означава присъда. Напротив, той означава, че човек знае с какво разполага и с какво евентуално може да се пребори. Аз знам, че Мари си направиха с бащата на Лора с Тини тест преди това, за да се види нещо друго, пак за съвместимост. Биха ли могли да предадат на бебето нещо, което
Това също е важно, защото именно когато родителите преди да забременее всъщност жената, направят необходимите изследвания, би могло да се види, защото те може, в случая не говоря за Мария и за Тини, но други семейства може да са носители, но здрави носители. Т.е. те да нямат никакви външни така прояви. Но събирайки се заедно. При нас с Тини имаше такава вероятност, която излезе в теста. Може би после трябва да изпишем какво е, защото аз не знам точно как беше. Да ни правят десетките, няма да, ще си извада резултатите, просто ще го опишем. Тини беше носител на ген, който ако жената до него носи същото, е проблем. Да, доколкото разбрах, фатално направо. Но аз не го нося и много малко хора носят този ген, така че не е голяма вероятността да срещне такъв. А пък аз нося нещо, ген за нещо, което всъщност мога все още да предам само на момченце, ако имам син. Така че да, ето това... нещо, което би могло да се превентира някакси, нещо да се направи, някаква терапия или не? Ами не знам, защото когато видях, че Дани като ми се обади всъщност, че Лора е момиче, не съм разпитвала вече в детайл. Беше някакъв тип алергия. Но тежка алергия, това, за което става въпрос. Не съм достатъчно запозната, ще го изпиша после на Алекс, ще го изпиша на екрана. Ако беше момче Лора, като се беше родила, веднага щяхме да го тестваме, за да знаем, че има ли го или не го. Обясниха ни, че е 50% шанса аз да предам на сина си такава алергия. Бъл, ти си като тълсъм чиста коса. За съжаление, пак казвам, тук също много не се знае по темата и в повечето случаи, както и ти каза, Мари, родителите смятат, защо ми е да знам, ако нещо се случи, по-добре дори. Мене ми изненадва, някой път и лекарите го казват това нещо, дори съветват и пациентите. Какво всъщност ако знаеш? А истината, знаете ли каква е? Генетиката е една галактика и за нашите гени, въобще генетиката е застъпена изключително малко, дори в сферата на обучението по медицина. И самите лекари не са подготвени изключително много и ги е страх, защото не знаят как да поднесат информацията. Но за това е важно, именно пак говорим за избирайки лаборатория или компания, към която да се обърнеш, дали в лабораторията има необходимите специалисти, защото дори и да има проблем, ето на теб ти било обяснено по правилен начин, че има възможности, има начини да се предотврати. Но аз лично в лабораторията ние имаме 5 медицински генетика, имаме лекари по медицинска генетика, които са насреща винаги и дават адекватна и точна информация. Всичко това е важно. Аз не знам как в 21 век, мамо, това, което казваш, дърпане на дявола за опашката. Не знам човек как може да си помисли такова нещо при условие, че това може да му обезпечи здравето на детето, неговото собствено, или да му даде спокойствие, все едно какво. Защото ние сме насочени в народопсихологията ни е това вече. Колите правим ли за страховки, да не би да се блъскаме всеки път. Нали, това е някаква сигурност, която ти дава, че ако се случи нещо, ти имаш възможности за решение и алтернатива. Защото знаете ли колко е всъщност страшно, ежедневно ни се обаждат семейства, било то за деца или за тях самите, вече когато се е случил проблема. И ти тогава нямаш адекватност, първо нямаш бързина, защото говориме много, примерно в нашата лаборатория, за генетичния паспорт. Генетичният паспорт, това е като личната карта, която всеки един човек трябва да има. И когато има всъщност проблем, именно с този генетичен паспорт, който имаш, случай може да се реши за час-два. Пак покрай Марима, просто защото минахме през всичките тези неща, не страшните, хубавите с Лора. Тя, освен тези прословути стволови клетки от пъпна връв, за която вече се знае, говори се от много и слава Богу, мисля си, че повечето родители осъзнават необходимостта. Съхрани плацентата, не стволови клетки от плацента, цялата плацента. Цялата плацента, много, или поне аз не го знаех, може и да не е ново, но аз не го знаех. Кажи за това нещо. Cells for Life е единствената банка в България, която предлага съхранение и на самата плацента. Тоест, да, взима се по време на раждането, се взима кръв от пъпната връв, може да се вземе и кръв от плацентата. Но съхранявайки плацентата, ти съхраняваш амниона и хорионните бъси.
Тоест, това са различен тип клетки от тези, които се намират в кръвта от пъпната връв и от плацентата, и приложението е в регенеративната медицина основно. Има случаи, които ние ги използваме за аутизъм. Знаете, че напоследък аутизъм е изключително много сериозен и проблем, който не може да се определи дали е генетично обусловен, просто е мултифакторен. Имаме вече изключително много освободени проби дори от България, и то в много европейски държави, в които се прави лечение на аутизъм. Така че тези клетки са с много по-различно качество, отколкото от пъпната връв, които са взети. И пак казвам, приложението е различно, но заедно в комбинация с клетките от кръвта от пъпната връв увеличава списъка на заболяванията. За клетките от кръвта от пъпната връв могат да се използват за лечение на различни левкемии, лимфоми, Ходжкиновите заболявания. Това са най-често срещаните приложения. По отношение на клетките от плацентата, както казах, аутизъм, диабет тип 1, дори присаждане и на роговица. Дори в България има такава клиника, която прави трансплантация на роговица от амнион. Тъй като тези клетки са неимуногени. Какво всъщност означава? Взетите клетки могат да се прилагат в случая на Мари. Ако не дай си Боже, се налага на член от семейство да се ползва, няма да се направи такъв тест генетичен, тип генетичен, за да се види доколко е съвместими. Тези клетки няма да има отхвърлено от организма, именно поради този факт, че са такива клетки, които могат да се прилагат и на роднини. При съхраняване на стволови клетки, в нашия случай, например, от Лора, потенциално те биха могли да се използват за мен, за баща и ако тя има братче или сестриче. Дори могат да се ползват и за баби и за дядовци. Да, разбира се, че може. И за баби и за дядовци може. Дори могат да се използват и за вечна така младост. Пак само при нас материала, който се взима по време на раждането, се прави на различни дози. Така че ако Мария реши да ти отпусне, в частност и Лора, една малка всъщност част, ти би могла да си направиш за различни разкрасителни процедури, подмладяване, бюст и така всичко. Какво за бюсто? Може да си направиш оголемяване на бюста, като процедурата първо е не е болезнена и обаче не е трайна. Т.е. може за период от година или две ти съответно да имаш по-голям бюст, да си увеличиш бюст. Да, ще се наложи след ефира. Но ще се наложи пак след години. Добре. Глупости как ще изразходят? Те са взели много. Аз имам документ. Ние вече, точно така, ние вече сме се разправили, че Лора ще даде една малка част за баба си. Ето това е. Най-малката доза. Аз съм те свързала. Най-малката доза. Добре, всъщност искам да уточним нещо за генетичните тестове, които се правят в началото на бременността, защото след като излезе миналия епизод, имаше много въпроси за това какъв тест аз съм си направила генетичен в началото на бременността и всъщност нека уточним, че има различни видове и по-скоро различни стъпки в тестването. Повечето семейства и повечето родители, когато дойдат и казват, ние искаме да си направим НИПТ. НИПТ е съкращение от неинвазивен пренатален тест. Тоест всичките компании, всичките лаборатории, които предлагат такива изследвания, скринингови, са НИПТове. Различните вече са наименованията на тестовете. Но тестовете, които се правят по време на бременността, още в началото, когато майката разбере, че носи детенце в утробата си, могат да бъдат разделени на няколко. Най-първото изследване, което се прави, те се правят всъщност ранени късени, които са така наречения скрининг. Има един определен апарат, в който се залагат стойности и параметри. То е математическо предимно изчисление и точността не е, разбира се, висока. Вече тук идват следващото ниво, именно това са неинвазивните пренатални тестове, които си правил и ти. Да. Неинвазивният пренатален тест, както казах и в началото на разговора, точността е 99,93%. Като вече има различни видове тестове, ти си правил най-пълния тест, който дава анализ на целия геном на бебето. Защото има и такъв, който може да си направиш само за синдром на Даун, примерно, или на Едуардс, на най-често срещните тризомии. Точно така. Ти го направи още в 10-та гестационна седмица, където може да се прави. А ако
ако, не дай си Боже, излезе позитивен резултат от теста, тогава вече по препоръки на лекаря, ако има находки различни, трябва да се премине към инвазивна процедура, за да се докаже със сигурност, че има различна малоформация. Може да е останало, това, което ще излезе като резултат, може да е останало само в плацентата, Само нали може така? да бъде ограничено в плацентата, има различни тризомии. Ако резултат излезе позитивен, не значи, пак казвам, не значи, че той не е верен резултат. Напротив, той е верен, но понеже се взима проба от майката, в която циркулира кръв, то е нормално, защото тя носи бебето и показва състояния, които са характерни само за самата плацента. Тоест проблема, така да го обясна на прост език, проблема се ограничил само в единствено плацентата, а бебето е здраво. Добре, а ти спомена по-рано, извинявай, мамо, че те прекъсвам, че има тест, който е този, който ние сме направили, но има и по-късно в бременността. Това означава ли, че ако сега ни гледа някой в 6 или 7 месец и не е направил преди това тест, сега има нещо, което може да направи допълнително, или не съм разбрала правилно? Може, но смисъла на теста е да се направи възможно най-така рано, за да може да се реагира. Елементарно е взимането на генетичен материал, да не се стряскат хората от че нещо страшно им предстои. Абсолютно елементарно. Взима се кръв от вената, проветката е една, така че процедурата е безболезнена. Дори майката не е нужно да бъде гладна, жадна, може да е пила кафе. Има ни определени медикаменти, ако ги приема, не трябва да се вземат, но това пак обикновено хората си запазват часове и това на тях им е добре обяснено. Тогава, може би аз нещо ми е обегнало. Какъв е смисъл тогава на по-късния тест, който ти спомена, или... Скрининговия тест, ако човек си направи неинвазивен пренатален тест, не е необходимо да си направи скринингов тест, защото пак казвам, той е определен за много малко състояния, които анализира, не е с висока точност и покривност. Не останат разочаровани дамите, че ако си направят нип, не трябва да ходят на лекар. Не, напротив. Аз ви предлагам сега си поканим обаче и гостите, защото Дани, освен че са били твои клиенти, те са доста известни хора и двамата са участници в Survivor. Той е мой треньор вече от години. Затова изглеждаш така добре. Ще видиш като взема стволовете клетки. Заговорим за тези изследвания, които с Гани си направиха заради Лео. Преди това ти си направи този тест, който ти наричаш лайфстайл тест, който вече има и много ползи и неща, които според мен са много важни. Той си генетичен тест в основата, защото е различен. Пак казвам, преди вие да дойдете, си говорихме с Гал и с Мари, че информацията, която дава, е изключително мащабна и изключително важна, защото какво по-важно от това човек да разбере повече за себе си и за гените. Да, така е. Аз съм изключително доволен от този тест и това, което казваш ти, че ако ги имаше тогава, щеше наистина спорта да бъде на още по-високо ниво, но за съжаление сега имаме всичките неща и някак си няма качествени треньори, което пак се пропуква нишката. Ти този тест, който си направи тогава, какво направи ли ти нещо впечатление, нещо интересно? Имаш ли което Гани много се притесни. Не, аз имам склонност, даже бих казала лека форма на хипохондризъм просто, защото чух какви са предразположенията за болест, при което веднага започнах да чета превентивно какво да правим. Но си помислила да дърпаме дявола за опашката, Не, напротив, веднага започнах чисто навици, каква промяна в ежедневните навици можем да направим от към подобрение, за да превенционално. Но там си спомням си покрай моя да имаше графи свързани с храненето, правилното, доброто хранене за теб, така че да не пълнееш, да не води до някакви след това заболявания. Аз мога да според моя тест, но не и според моето тяло. Иначе според теста Мене това, което страшно много ме впечатли в Cell е, че това, че доктор ми отдели над 2 часа индивидуално да ми обясни абсолютно всичко. И въпреки, че аз нямах възможност да отида на живо, онлайн също това нещо се проведе и всичко беше толкова обстойно и той ме накара да се почувствам като приятел с него, което те поздравявам, защото много малко места има,
такъв Аз бях на живо с него и пак ми отдели много време и си спомням, много беше мъж при мен генетик. Когато говорихме как да изберат хората, да, има страшно много пазарен наситен с било то пренатални, лайфстайл тестове, каквото и да било лаборатория, ако щеш, но е важно личното отношение, персоналното, защото само тогава човек първо ще се почувства специален и второ ще може да разбере, ако има проблем или ако няма, и как по-нататъка нещата да се случат, както каза Гани, неща, които от ежедневието, някои вредни, примерно навици или неща, които е правил или пък трябва и да прави, но да това трябва да бъде конкретно в разговор. Имаше и друго интересно, което всъщност ти потвърди с времето. Генетично, реално спринтовете са нещо, което дават при теб резултат. Дори такава специфика на какво точно специфично като активност ти влияе добре, като дългото. При мен беше точно обратното. Да. Точно обратното. Такива спорт, който е спринтови, бързи натоварвания. При мен бяха аз маратонската. Ами ние за това по този начин работим. Виж, аз имам поглед и имаш, аз някой съм да накара спринт. Не. Защото аз знам. Витамини, към кои витамини имат предразположеност за дефицити. Въобще много интересни. С лекарствата има много сериозно. Има нещо, което е още по-хубаво. Има непоносимости към вид упойки или нещо такова, което не дай си Боже да влезеш в операция, ти можеш да покажеш този паспорт и докторите да се... Така за антибиотици ти спомням, че имаш такива, при които няма да действат при теб. Точно така. Обезболяващи, точно така. Спрях да пия едно, което преди нещо, дето всеки посяга към него веднага. Аз спрях да пия аналгин, защото просто явно не работи при мен. Другото, което си спомням е, че ако и тя си беше направила такъв тест, можеше да видим съвместимостта за дете, двамата. Примерно, ако аз имам процент с преди да забременея. Преди, Мари си е правила такъв, Колебахте ли се дали да си го направите този тест? Пренаталния или преди забременяване? И пренаталния, и след това дали да вземете стволови клетки от... Въобще мислехте ли си, трябва ли, не трябва ли? За пренаталния в нито един момент. Определено бяхме с пълното осъзнаване, че отиваме там и искаме да знаем, ако има някакъв проблем, генетична мутация, че ние трябва да сме наясно с това и при положение, че медицината ни дава възможността в 13-та седмица, до 13-та седмица ли беше? Да, ние в 13-та седмица го направихме. Инвазивната процедура може да се направи в 15-та седмица, затова е хубаво до 14-та, 15-та максимум. Ако има нещо, да може да се направи инвазивно и съответно или да се потвърди, или да се отвърли. Точно така че въобще в нито един момент за стволовите клетки обаче беше нещо, ние нямахме информация, общо взето не бяхме въобще компетентни. Аз съм сигурен, че още хората нямат информация и още много хора смятат, че това са такива спекулации, че това или газоти, или мода. Аз започнах с Дания и продължават ли да мислят хората, че е мода и мода ли е наистина или необходимост? Според мен много хора дори нямат практиката да си направят превенция, да си вземат нормална кръвна картина, да видят състоянието им, а когато чуят за стволови клетки, те си представят, че някой ще им вземе стволовите клетки и ще им направи клонинги, двойници. Честно казано... Има, честно казано, за мен времето, в което живеем и възможността да помогнем на децата си и поне една сигурност, чисто психически, смятам, че не струва колкото и да е пари, а пък тези хора, които имат възможност и не го правят, не мога да ги разбера. Съгласни ли сте вие, като говоря по-така млади родители, когато човек си направи равносметка, примерно ако детето тръгва на детска градина или училище, има толкова много играчки и пластмасови неща, в които инвестирал, а някой казва, не мога да отделя тази сума пари, което реално разсрочено във времето, някой път излиза, че това е една смешна сума по 20 или 30 лева на месец, което е смешно. А иначе отива в магазина, съзнателно си купува или последния модел, телефон, затова няма никакъв проблем. Той ще си даде или за компютър, но българина не е научен да инвестира в здравето. Много хора на моята възраст, от близките ми и приятелите ми, които сега стават родители, също имат колебания. Ама това нужно ли е наистина? Естествено, има много, които четат и информират се и даже ми казват, въобще не е било под въпрос. Бяхме сигурни, че ще съхраняваме стволови клетки. Но имам и много приятели, които не съхраняват или не считат за необходимо да път дявола за опашката и дори този пренатален тест, за който първо коментирахме, изобщо някои от тях казват, той наистина ли ми е нужен, трябва ли да го правят и защо го направи. И аз
нямам по-добро обяснение от това, че просто за сигурност и спокойствие не е имало индикации. Или някой ти каза, млада си много, няма нужда от този тест. Господ си знае работата. И така нататък. 21 век просто е ужасно да чуваш. По-жалкото, аз ще си позволя, тъй като съм единствения мъж и ще бъда малко по-агресивен и по-арогантен, защото мен това в днешно време ме подводява. Почти знам какво ще кажеш. Не аз щях да го кажа. Знам, че по-жалкото е, че понякога лекар ти казва, за какво ти е това? Това е едно на ръка. Още по-жалкото е като млад родител и това, което виждам и с хората, които работят, те инвестират много повече в това да си мислят, че да изглеждат добре е много по-важно. Инвестират страшно много пари в, направо ще го кажа, в силикони, в готелси изкуствени, в липосукции, в скули, в абсолютно всичко, каквото може да се промени отвънка. Някак си хората са издигнали телата си в култ и в този си стремеж те са изгубили всякаква същност за това какви могат да бъдат те като хора, като характер. И когато стане въпрос, нали, за децата им, те дори имат чувството, че чисто ментално не могат да осмислят какво може да се случи. И когато, не дай си Боже, нещо се случи, тогава вече почвам да си търсят. На мен ми се случва, значи, примерно имам среща с семейство и след години някой ме потърси, каже, вижте, спомните ли си, бях на среща при вас, тогава не взех стволови клетки, обаче има, казва, проблем, детето се роди болно. Ами аз вече няма какво да направя. Затова говорим за превенция. И като говорихме това, че ти много твои познати казват, не го искам. Отговора, който някои семейства идват и казват, знаете ли какъв? Ами на този етап няма да го направи. Как на този етап, като ти в момента си преведа, кога ще го направиш? А това, което казах, сблъскваш ли с нещо такова, защото аз знам, например, за такъв лекар няма да кажа, разбира се, за какво ти е това? За какво взимаш тест? Да, така, сблъскваме се редовно и това е най-жалкото, защото това показва нивото ни на медицина. Без да искам да съм аз груба и арогантна като Ванко, но за мен наистина това определя и прави разликата между истинския лекар, този, който работи с сърце и душа и който е за всичките новости, всичките останали неща. Медицината е една от най-динамичните науки. Днес е една истина, утре или не го разбираш, или не го разбираш, или не искаш да приемаш, че нещата върват напред, те не върват назад. Добре, кажи ми това, защото ще стигнем до това. Много родители пък си казват, сега какво ще се случи, аз като рода, как сега това, не стига, че ме е страх от раждането ми да ми взимат някаква пък навръх, пък стволови клетки. Това, първо, след малко ти ще ми кажеш, това затруднява ли работата на екипа, който акушира, извършва раждането, а ти ми кажи, това мислиш ли си го? Ние много въпроси си задавахме. Общо взето получихме отговор на всички въпроси по време на консултацията, която беше общо взето след консултацията и след консултацията с нашата лекуваща лекарка, вече взехме категорично решение, да, ние ще запазим всичко, което може да запазим. Категорично. Първо, доктор Панова ни сподели за случай, в който майка решава да роди трети път, за да може да използва за лечение стволовите клетки на друго дете. Мъже не обичам. И всички обичаме. Въпреки, че ти не си раждала при нея, да не си помислят хората. Общо взето тогава той ме погледна, аз го погледнах и почти беше сигурно, че ние вече сме решили. Отидохме и на консултация, когато вече получихме отговор на всички въпроси. Дали ще боли, дали за бебето има нещо, което разлика, дали него ще го боли, какъв е процес. Аз родих нормално и наблюдавах, общо взето имах шанса да наблюдавам. Моя съученичка взе материала, моя съученичка последствие съвсем късмет, 10 години сме учили заедно, тя взе материала. Това не съм го Да. Точно така стана съвсем случайно. Може би да кажем, мамо, взехте аз като водещ да се вторна. Я ми дай, Лора, ти кажи, ти такива притеснения не си имала, защото си говорихме и Дани ти беше обяснила много подробно какво ще се случи, как да си ходиш с куфърчета и така нататък, да. Аз не съм имала никакви притеснения, по-скоро ми се иска да уточним, че
По никакъв начин не затруднява този процес лекарите, не се изисква нищо допълнително от тях. Това така или иначе се случва целият процес. Абсолютно, той е физиологичен процес. Така или иначе има раждане на плацентата, дали ти ще избереш да я съхраниш или не. И пак, когато си говорихме в началото за практиката в европейските държави, във всички останали държави, но не и в България, когато една жена отиде да ражда и отива без прословутия сет, лекаря пита: искате ли стволови клетки? Дали ще бъдат дарени, защото имате и обществени банки, или ще искате частно съхранение, но задължително, защото това е безценен материал, той реално се съхранява. Само при нас има лекари, които казват: ма защо ви е всъщност това? А и да не забравяме, че още от далечната 60 и някоя година хората вече запазват стволови клетки. От 1969 година са първите съхранени клетки в Щатите. Говориме за обществена банка, а през 1983 година е първото заболяване, което е лекуване със стволови клетки. Така че виждате, наистина динамиката в тази област на медицината е голяма и в този ред на мисли. Аз с Мари тогава изключително много обсъждах за прословутото, Мари, отложено клампиране, което всички млади хора, всички млади майки идват и казват: да, но аз искам отложено клампиране. Какво точно? Нека да обясним. Освен от Дани, аз не го бях чувала всъщност. Обаче според мен е сравнително комично, че и Ванко и аз казваме, че сме много млади родители. Ние Аз съм много млад. Не мисля, че вече се водим млади родители по принцип. Какво значи това? Сравнено с миналите, това даже наскоро ми го каза и лекар, защото аз казах, че съм много млада майка. В миналото и така нямаше реакцията, която очаквах. Това е от тия доктори, дет не разбирате се. Да. Аз смятам, че съм млада майка. Какво значи отложено клампиране? Отложеното клампиране означава, когато се роди бебето и преди да се пререже пъпната връв, да си чака 10-15 секунди, за да може кръвта, която така ли не че циркулира 9 месеца, нека да го кажем, между майката и бебето, да се остави тези 10-15 секунди, за да може пъпната кръвта от пъпната връв и прословутите стволови клетки да отидат повече в бебето. Да се насити в което бебето. Реално, пак казвам, това нещо се е случило 9 месеца. Няма как ти да го отложиш за 10-15 секунди. А плюс това, тук е вече нещото, което го решава лекар. Аз винаги го казвам, че да, за нашата процедура това нещо е възможно, няма никакъв проблем да се изчака, ако майката желае това нещо, защото има такива майки, които не може да ги убедиш, че не е нужно. Да. Но все пак, ако има бързо отлепяне на плацентата, има нещо, което е застрашаващо живота на майката и на бебето, това нещо няма как да бъде осъществено, дори и да искат. Така че това е нещо, което се решава в момента на раждането. Не може предварително, защото медицината не е нещо, което винаги е дирижирано. Има обстоятелства, има неща, които се случват на момента и лекаря преценява на момент. Но като говорим за самата процедура, Гани и Мари знаят, освен че не крие никакви рискове, не е така болезна нито за майката, нито за бебето, нито удължава родовата дейност. Има си специални екипи, така наречените флеботомисти. Това са специално обучени медицински лица, които влизат по време на раждането и съответно са отговорни за всички етапи на правилното взимане и на стерилността, ако ще. Какво случва? Бебето се ражда, пъпната връв още не е прерязана. Какво става и кога въобще се случва? Така, а след като бебето се роди и се пререже пъпната връв, именно в този момент се набожда, защото майките си получават специални сетове. И какво има в тези реално сетове? Има специален плик, който се отваря стерилно по време на раждането и се подготвя на масичка отделно, в който има такъв специален сет, специален сак, в който има игла, накрайник с игла. И когато е прерязана пъпната връв, именно в този момент екипа набожда пъпната вена, защото от пъпната вена се взима необходимото количество кръв през иглата. Тоест, пак казвам, процедурата вече бебето отделено при педиатрите, то не участва въобще в процес. А то е отделена част, точно така. То е родено, бебето прирязана е пъпната връв, бебето е вече при педиатрите, вече ако майката ражда, нормално се чака раждането на плацентата, ако е секцио, отново има момент на раждането на плацентата, но може да се вземе и веднага, може и да се малко отложи, за да се вземе кръвта. Тогава нашия екип взима кръвта от пъпната
пъпната връв. Ако разбира се има съхранение на пъпна тъкан, отрязва се парче около 15 см от пъпната връв и след това вече след като е родена плацентата, вие тук всичките имате, се взима и плацентата. То се поставя в специален сак. Т.е. плацентата също може да се вземе кръвта от нея предварително и когато е взета предварително кръвта, се взима плацентата. Както обяснихме, това са различни тип клетки, които нямат общо с кръвта. Защото има, като говорим за спекулации, има изключително много компании, които казват и ние всъщност предлагаме съхранение на плацент. Не, предлагате съхранение на кръв от пъпната връв и от плацент, но не и самата плацент. Cells for Life е единствената банка в България, която предлага съхранение на самата плацента. И малко по-комично да кажем, понеже Гани беше сигурна, че ще роди първия ден в 9-ти месец. И аз бях сложил така наречените сакчета в багажника и тя роди месец и половина по-късно. Аз си спомням, още ли е. Целият багажник си ходихме с сакчета. И аз ги мъкнах навсякъде и тук по стълбите нагоре-надолу Алекс ги разнасяше на... Аз едно трябва да са точно до мен си ги носех, но си ги носех навсякъде. Ние работим с абсолютно всички болници в цялата така страна. Затова дамите трябва да бъдат спокойни, където и да искат да родят, в която и точка да е на страната. Ние бихме могли да изпратим екип, който на момента да дойде и да вземе самия така материал. Точно исках да уточня, че няма значение коя болница ще избере човек. Навсякъде може да случи нещата. И също исках да уточним нещо друго, че всъщност при тази процедура, ако човек реши да съхранява стволови клетки, той не дължи такса на болницата. Това не е някаква допълнителна сума, която се заплаща, нали така? Така ли? Ами, за голямо съжаление искам да кажа нещо, защото това си е откровено. Болниците поставят една такса, която е абсолютно нереална, такса от 1000 левове, само да кажа, която така се води такса достъп. И какво означава таксата достъп? Че наш екип, в случай ние като компания, влизаме на място в болницата и взимаме пробата. Това е абсолютно ненужна такса, тъй като ние не ползваме нищо. Всичко си носиме. Ама чакай, трябва да я плати родилката ли тая такса? Ами, за съжаление, той е към самата цена, защото ако нямаше тази такса, това оскъпява процедурата. Ако нямаше тази такса, прословута, която се слага към болницата, таксата, която семейството плаща като крайна сума, разбира се, ще бъде много по-малко. Това е поредната дупка в хиляди. Говоря в хиляди. Не говоря, че че таксата струва 100-200 лева, ами напротив, дори сме имали някои болници, които всяка една година не само че увеличават таксата, но казват, ако са близнаци, таксата е двойна. Тоест 1-2 са родилките, което реално още по-безумно. Аз не знаех, че в България има и други хора, които работят по такъв начин. Мислех, че е само Cell Genetics. Защото аз, когато се интересувах, първо, че бях разбрал, че вие сте най-добрите. Тогава, след срещата ни, видяхме, потвърдихме това цялото нещо, защото то е много важно. Аз като човек работиш с хора постоянно, когато ти идеш с някой на среща, ти или усещаш хората, с които работиш, или виждаш хора, които просто искат да ти вземат парите и не знаеш какво ще. То се усеща. Буквално се усеща, да. Така че аз сега разбирам, че има и други в страната ни, които... Браво, това е, виж как си късметлия. Питаш ме и попадаш. Гледай сега какво става. Значи аз питам, тя ми казва, отиваме при Панова, тя ми казва... Аз това ще да кажа, ти търсил ли си? Аз се налагал. Знаеш какво ми е интересно, ти може би знаеш, ако Дани сте говорили, ако ти се наложи да ползваш материал, как се изисква, през кого, какво ще се случва, за колко време е наличен? Точно това правихме за едно семейство, което си поиска материала, точно за аутизъм беше. Процедурата е следната, тъй като, както казахме относно документите, които се подписват още в началото, при оформянето на нещата и при решението семейства да вземат стволови клетки, се сключва договор. Договорът се подписва от двамата родители, от майката, от бащата и от нас, съответно, като представители на Cells for Life в случая.
случая. Вече при необходимост процедурата е следната. Семейството, тъй като накрая при вече взет материал, направен анализ, в семейства си получават сертификат. Сертификат е финалният документ, в който се виждат всички параметри по съхранената проба, които касаят виталност, жизненост на клетките, брой на стволовите клетки, колко всъщност проби има, дали е взета плацента, дали е взета тъкан от пъпната връв. Който сертификат е важно да си взема. Точно така, важно да си го получат и при необходимост могат директно да се свържат с Cells for Life, тъй като те са така семейства, които са клиенти не само на нас, но и на Cells for Life, или могат да се обадят директно на нас. Cells for Life имат отделен отдел, който менажира и който насочва родителите за различни проблеми. Ако дори само описан медицинския проблем, но те нямат конкретна клиника, в която трябва да стане лечението, те могат да препоръчат клиника. Точно така. И вече, когато имат съответно лечебно заведение, където ще се извърши процедурата, трябва епикриза от лекар, за да се каже каква е диагнозата и съответно какъв материал и каква част от материала трябва да бъде размразена, в кой точно момент. Обикновено пробата се доставя в рамките на 24 часа, но има преди това много съпътстващи процедури, като пак прави се първоначален анализ, пак родителите трябва да дадат съгласие, че тази проба ще бъде освободена. Ако се касае за детето, не трябва да се прави такъв генетичен тест, за да се определи съвместимостта, тъй като пробата е съвместима на 100% с детето. Ако вече се касае да се прави съответно трансплантация на родителите или на други деца родени, тогава вече трябва да се направи генетичен тест. Само ако всъщност плацентата, за която говорихме, ползите и разликите с останалите компоненти на кръвта от пъпната връв, че именно при нея не се прави такъв генетичен тест, защото са неимуногенни клетки, както обясних, и би могло да се ползва цялото семейство, без да е необходимо да се направи такъв анализ. Дания, всичко това, което коментираме, надяваме се да не се налага на никой да използва стволовите клетки за здравословни проблеми и само да се разкрасяваме, но ако... сега има и такава част. Но ако се наложи, тези клетки биха могли да бъдат използвани навсякъде, нали? Не дай се Боже, бихме могли да ползваме в Турция, в която искаме държава, нали? Не е ограничаващо по някакъв начин и има ли някаква причина да не може да се ползват някъде? Така, тук също може би да кажем на всички, които гледат предаването и разговора с нас е следното нещо, че именно когато избират компания, лаборатория за съхранение на стволовите клетки, другото нещо, което трябва да попитат е дали лабораторията има необходимите акредитации и лицензии и дали ако им се наложи със съхранение материал, те могат да го използват във всяка една точка на света. Cells for Life разполага с всичките необходими документи и пробата може да бъде освободена във всяка една точка на света, включително и в САЩ. Това е също важно да се каже. Между другото, когато говорихме, ти каза, че не познаваш и не знае, че има и други компании, мога да кажа за нещо, което е също много подвеждащо и много, мога да кажа, неморално, защото цялата тази страна на нещата има голяма доза морал, голяма доза етика, тъй като се говори за най-така милото, именно за нашите деца. Лаборатория, която предлага и казва на семействата, вие имате нещо, което не е за страховка, ами е фонд. До определена сума, която сумата е изключително малка и не би стигнала за никаква трансплантация. А фонда всички правят разлика, ако е за страховка и за конкретен човек, нали, там се описва имената на човека, дата на раждане, всичко. А фонд е нещо общо. И в тази полица или там каквото се подписва, то не е и полица всъщност, се казва, че реално тази проба може да се освободи за сумата, която, нали, те са си го вписали в този документ по усмотрение на самия собственик. Той може никога да не пожелае. Няма медицински индикации, само по усмотрение. Аз си спомням, че ти попита на среща къде може да се направи, нали? Евентуално, ако при нужда, дали може в целия свят, защото знаем, че различни казуси на различни места се решават. Това ми беше много интересно как се съхраняват. Много хора смятат, че
отиват някъде. Това, което се съхранява на различни отделни дози, защото и това тогава различи. Много хубаво това за отделните дози, че в две локации на различни места. Така, това дава нужното спокойствие, че ако заболяването изисква да се освободи 5-10 мл кръв, то ще бъде размразено, другото ще седи в замразен вид, защото веднъж размразили се пробата, се губи виталността или жизнеността на клетките. Да, защото ако е в една проба, означава, че само веднъж може да се възползваш. Точно така. Да. А някои лечения изискват етапно. Компанията е международна, както в нашия случай. Също това нещо може и да провери дали договор е тристранен, защото няма примерно логика да сключвате договор семействата, майката, бащата само с българското представителство. Къде отива лабораторията, която е от чуждестранната? Тя също е страна по договора. Така че договора трябва да бъде много внимателно прочетен, много внимателно анализиран, за да може човек, защото периода, за който се съхраняват клетките, е достатъчно дълъг. То не е един ден, един месец, а са години. Ние говорим до момента, говорим за пренаталния тест, за този, който ти преди забременяване, за стволовите клетки, съхраняването от пъпна връв, съхраняването на плацента и лайфстайл теста. Но всъщност генетични тестове при вас правят всевъзможни за много проблеми. Абсолютно. При нас така отново ние сме единствените, които предлагаме пълното геномно секвениране, или това е така наречения генетичен паспорт, който би могъл да се направи не само за детето, но би могъл да се направи за възрастен организъм. Тоест той дава анализ на всички гени, с които разполага човек и разделен на различни категории. Вече нашите специалисти от генетици правят анализ, дали е сферата на кардиологията, на неврологията, на нефрологията, различните отдели. Ценното тук е следното, че когато човек има генетичен паспорт или генетично изследване в пълния обем, когато е направено, той може и да няма разчитане. Тоест, той може да си го направи и да кажем всеки месец или през период, в който той иска, може да получава информация. Ако не иска да получава толкова информация обемна, нали, така обемна и да не бъде стряскаща, може, примерно имаме случаи, казва, искам да си направя панел кардиология. Прави панел кардиология, вижда дали има проблем свързани с гените, дали е генетично или не. Родителите му имат подобни проблеми, решават, че иска да провери себе си. Фамилната обремененост е една от основните причини, поради които дори при деца, Ванко може тук също да каже своето мнение, но затлъстяването при децата е много сериозно нещо, което е свързано вече с генетичен момент, но разбира се с фактори на среда, хранене и така нататък. Тоест всичкото това нещо един човек може да получи като информация, може да се направи и за детето, и за възрастен организъм, и до края на живота, защото нашото ДНК не се реално променя и ти можеш да имаш тази информация и до дълбоки старини да я ползваш и това да ти спаси здравето и да намери, както аз казах в началото, има таргетни терапии, защото не всички заболявания, когато бъдат открити, е смъртна присъда. Напротив, има терапии, които биха удължили, биха дали възможност човек да води качествен живот. Супер съм доволна, аз надявам се и всички, които ни гледат. Надявам се да сме... Дори само искам да кажа още нещо, понеже аз и като съм ходил периодично си правя най-нормалните изследвания. Доколкото разбрах, в различни лаборатории дори може да има отклонение. Така че не дейте да подценявате, когато давате дори избора. Урина и кръв за най-елементарните базови изследвания. Има доста некомпетентни хора в лаборатории, които могат да покажат доста колебания в резултатите, които биха могли да доведат до сериозни проблеми. Но също има и, за съжаление, лекари, които работят с конкретни лаборатории, те пращат там, защото на тях имат доверие. За съжаление, това е по-добрият вариант. Има лекари, които работят с погребалния което е следващо. Това беше хубаво завършване. Значи, Мари, може да направим един такъв разговор, който ще бъде много така смел, който наистина могат да се поставят на масата много сериозни неща, свързани по тази тема. Много големи така спекулации, но слагам едно многоточие, защото мога да кажа много неща и не знам вече в каква насока ще отиде разговор и колко ще бъде приятен. И дали не трябва да се преместиш в Англия да си работиш?
Надявам се да сме били много полезни с този разговор на всички, които ни гледат, но аз така ще помоля Дани да направим следното. Ако не сме отговорили на някой въпрос или някой има нужда от допълнителна информация, да могат да ни зададат въпросите си под видеото. Аз ще ти ги препратя и ще върнем информация на хората относно това, което не сме изяснили. Ами да, защото в крайна сметка аз минах по този път, питала съм всичко, което ме интересува и мога само да задам същите въпроси, защото те са ми хрумнали на момента. Ами те също и вече като знаеш нещо, не се изсещаш да попиташ. Аз съм на разположение не само аз, ами и моите колеги, тъй като разполагам и с офиси в Русе, Варни, Пловдив, могат да си запазят час, за да дойдат на място, да получат отговори на въпросите или по имейл, онлайн консултация, както каза Ванко, на кой както му удобно. Ние работим 24/7, 365 дни в годината, защото, както казах, при нас това нещо е мисия, защото е свързано с здравето на семействата и в частност за нашите най-мили, именно това са ни децата. Браво, Потвърждава. Я кажи чао. Мария, само и аз да кажа нещо за това. Да. Абонирайте се за канала на Мария. Това е много лесно, нали всички ютубери го правят. Моля ви, абонирайте се за единствения смислен канал в българския YouTube. Може да натиснете камбанката, subscribe и тук ще научите наистина много интересно. Добре се прави? Доста интересна информация. Абонирайте се за канала. Я кажи чао. Чао. Лоре, кажи чао. Тя е запленена сега, не иска да кажа. Тя не иска, хареса и всичко. Да, тя се влюби в Гани край. Има зъб, от който можем да извадим с това. Чао, чао. А, така.